what's up? Living off the edge like a barber lining up. Just another day and another dollar bill. $1 bill, just count it up. Another win, can't get enough. Watch me put it in a train. Добро утро! Днеска сме на Дино. Имаме много специални МПТ-ци, 3 МПТ-ци, ковани двигатели, турбини, хибридни турбини, метаноли, етаноли, както и да е. Закъснях, както винаги, трябваше да съм тук 10 часа, сега 11 и нещо. Забравих си GoPro-то, ще снимам от телефона. Утко ни изпрати бейсмап за тая МПТ-ца с ток турбини, кован двигател. Ще правим само мап за бензин и метанол с бензин. We on job. И това е само бейсмап на сток турбини. Чакаме първа ревизия. На бензин би трябвало да изкара 800 и нещо коня, ама времето е много топло, некъде около 28 градуса в момента. И това не ни помага. Ма както и да е, тук само правим 90% от мапването. После ще изденем на Мексико да правим логове там. И ще настроим мапа както трябва. Ама тая кола ще е сериозна, защото моя стария сетап, турбините 950-те ги продадох на нашия и аз никога не съм бил на Дино. Винаги съм мапал колата на улицата. Сега ще видим колко коня беше моята кола на бензин. Аз имах повече метанол на килмапа. Ама горе-долу ще видим колко коня беше моята кола на бензин. Окей, получихме първата ревизия след влога и сега ще видим колко ще изкара. Времето е много топло. В момента е 30 градуса отвънка. Вътре в стаята на Диното е некъде около 40 градуса и това не ни помага. Ма както и да е, получихме втора ревизия и сега ще видим колко ще изкара с тая ревизия и продължаваме. Една от най-яките МПТ-ци според мен тук в Лондон. Тая кола зад мене, продадохме моя стария сетап. Тая кола има моите филтри на Евентури, моите турбини и метанола и цвета, фолиото е топ. 950-ките турбините от TTH, има метанол, кован двигател, BAT 5 GND, помогна за двигателя, кован двигател. Сега почваме мапването. Първо ще я мапваме на бензин 9.9, после бензин с метанол.
Да, получихме бейсмапа. Получихме бейсмап от Утко. Сега флашваме и правим първия ран. Започваме. Заредихме първата ревизия след бейсмапа, сега правим рана. What do you think this one will be? Probably the same as yours or faster. Yeah, but bro, I never tuned my one on the dyno. I don't know. We're gonna carry on until we hit that 1000. И да, след 10 ревизии на бензин изкарахме 743 коня на гуми. Не знам това колко е на двигател, ама е бая според мене. Достатъчно, нали, за дейли да си отидеш, да си пазаруваш и така нататък. 743 коня на гуми. Ще пише отдолу, нали, колко е това на двигател. До тук с метанола ще я мапваме в улицата на Мексико. Ще изленем вечерта, защото сега времето е много топло, 40 градуса. Тук да не е повече в самата стая на диното. Вънка е 35 градуса, тук май е повече. И ще продължаваме на улицата и колата с моя стария сетап. Сега знам колко коня беше моята кола, нали, Утко ме мапна и тая кола, същия сетап, същите турбини, на бензин, 743 коня на гуми. До тук ще има продължение с мапването на метанол и така нататък, времена 400 метра. Тая кола ще е много сериозна. За сега, аут.